Назови някой футболист. Натисни 2 пъти по екрана да заключиш отговора си. Ако каза Меси, губиш още преди да сме започнали. Не казвай същото нещо като мен или си елиминиран от играта. Втори въпрос. Задръж коментар бутона и избери едно от емоджитата. Ако избра това, емоджи си вън от играта. Трети въпрос. Избери един от 4-те нинджа спинера. Аз избирам черния спинер. Ако и ти избра черния, си елиминиран от играта. Ако искаш и ти този як спинер да е при теб още утре, поръчай сега през линка в биото ни, но побързай, остават последни бройки. Въпрос номер 4. Назови град в България. Ако каза Пловдив, съжалявам, но си вън от играта. И последен въпрос. Невъзможно ниво. Кой е първият човек, който ти излиза, когато натиснеш бутона за споделяне и после още? Обзалагам се, че